Дигни, мамо, главичката да го видиме, бебето как попа. Дигни, мамо, главата. Чакай, Грейси. Чакай, мамо. Чакай да вземем едното бебе, мамо. Ще го вземем едното бебче. Къде си, бебе? Ела, мамо, да те видиме какво си хубаво, маме. Дай тук главичката, дай, мамо, главичката насам. Мамина душица е хубава. Рони, виж, мамо, момчета вече. Мамино мишленце, мъничко. Пъхчето на мама, сладкото то. Тук, мамо му. Мамина душица хубава. Ето, мамо, ето, отиваме при твоята мама. Айде, Грейси, айде, мамо, айде, айде. Ронката, сега мамо ще ти покажа най-кроткото и най-заспалото бебе. Това, мамо, само спи, само мълчи. Погледни каква душица. Ма душичката ми е на майка от всякъдето. Погледни го. Мамина слепочка. Глас не му се чува. А виж е тая линейка. Ей, сам си, искам ти. Сам ли, сама ли? А виж това колко е по-мъничко. Виж, там се бори някой. Айде му, айде, гушкайте си се. Дечета хубави. Мамини красоти.